Добър ден с новините в 15 по Евронюс България. Ето основните акценти към този час. Очакваните резултати от втория тур на местните избори. Може ли оспорването им да доведе до промени? Един месец война между Израел и Хамас. Израелската армия обяви, че засилва натиска в Газа. Албания прие да стане мигрантски буфер на Италия и да изгради изнесени центрове на своя територия. Премиерът Николай Денков е изпратил мотивирано писмо до президента Румен Радев за оставката на председателя на ДАНС и очаква в най-скоро време държавния глава да вземе отношение. Той обяви, че ще се проведе и среща в Министерския съвет с министъра на електронното управление Александър Йоловски, но не каза дали очаква оставката на заместника му. В първия си коментар след втория тур на местните избори премиерът Николай Денков призова. Трябва да има лидерска среща, не знам да е насрочена за момента, но трябва да се продължи нататък. Изборите приключиха, предизборните така, критики, заплахи, всякакви други коментари трябва да приключат и да влезем в работен режим. И опроверга казаното от лидера на ГЕРБ, че в бюджета за следващата година липсват средства за капиталови проекти, като строежа на магистрала Хемус. Нека да оставим господин Борисов да си обяснява думите. Доста често той казва едно, после друго. Аз не искам да коментирам чужди думи. Ние имаме програма, изпълняваме си програмата, съгласуване с госпожа Мария Габриел. Денков даде и повече подробности за заложниците в Газа, които се оказаха с български произход. Те са с български произход, техните баби и дядовци са живели в България и след това са заминали в Израел, така че те са с български произход. Госпожа Йотова много добре знае, че всичко, което трябваше и можеше да бъде направено, вече е направено. Премиерът очаква да се срещне с министъра на електронното управление, за да научи от него защо е с охрана. България е набрала нов дълг от малко над 2 милиарда евро на международните пазари. Това съобщи министърът на финансите Асен Василев и определи емисията като много успешна. Той каза още, че коледни добавки за пенсионерите тази година няма да има, но се предвижда увеличение на пенсиите с около 11% до година. Тази година пенсиите бяха увеличени с 12%. До година финалните разчети трябва да бъдат направени, но изглежда около 11%. Това означава, че реално пенсионерите ще получават коледни добавки абсолютно всеки месец и това е много по-честно за тях, отколкото да разчитат на подаяния веднъж годината. Нека да видим какво ще се случи с данъчните закони, които ще финализират приходната част и на база на това ще бъдат довършени всички останали разчети. Новоизбрания кмет на София Васил Терзиев обяви, че ще работи с всички политически групи в столичния общински съвет и че ще се запознае с всички екипи на общината. Той каза още, че не се притеснява от внесената в съда жалба от Ваня Григорова и подкрепящата я коалиция БСП за България. Както виждате, много от безобразията са всъщност в мой ущърб. Секции, където имам 120 гласа, пишат 0, други, където имам 84, 0, на балотаж секции, където пак съм с 0 гласа, обърнати резултати, където аз имам повече гласове от госпожа Григорова, пък те ги пишат наобратно. Така че мен не ме притеснява. Ние ще търсим решение на местно ниво да защитим интересите на софиянци, което ние сме казали, включва разговори с всички в Общинският съвет, с намиране на пресечните точки. Казах го и вчера, когато си заявявал програма, намерение, дали за инфраструктурни проекти, дали за детски градини, дали за други подобрения по града, ние очакваме да получим подкрепа. Ако всичките тези хора са си ги заложили наистина тези неща в програмата. А според социолози, въпреки оспорването на резултатите на вота от Ваня Григорова, това няма да промени победата на Васил Терзиев и той със сигурност ще е новия кмет на София. Експертите коментираха и как резултата от местните избори ще се отрази на така наречената сглобка. Загубилия изборите в столицата има право да оспорва резултатите от втория тур, но това няма как да промени изхода от балтажа, казват социолозите.
вече изказаното желание от екипа на Ваня Григорова и от самата Ваня Григорова за обжаване на резултата от изборите. Имахме такъв казус вече с резултатите в София 2019 година, когато Майя Манолова беше в почти същата ситуация, само че разликата беше доста по-голяма. И доколкото помня, съдът установи, че в около 9000 бюлетини има възможност да се спори дали наистина са по някакъв начин ефективни или са за нея. И това не е разлика, която е достатъчна, за да промени резултатът. Според тях местните избори са довели до промени и дори там, където са спечелили същите партии, са се сменили лицата на кметовете. Няма да се озовем със сигурност с нов кмет. Това по-скоро е симптом като на загубилия. Ако си спомняте и на предишните избори за местна власт в София, тогавашният опонент Майя Манолова също искаше касиране на изборите. Това обикновено не води до нищо друго, освен това, че задържа фокуса и разговора върху опонента, който е загубил. По-скоро това е политически ход, но мисля, че не е добър като симптом. А въпреки загубата в градове като София, Варна и Благоевград, най-голямата парламентарна партия едва ли ще предприеме резки промени, свързани с така наречената некоалиция, са прогнозите на социолозите. Но това пропукване не е само пропукване заради безсилието на партиите, това е по-скоро и българският избирател много се промени през последните години, особено след COVID-пандемията. Българският избирател е много по-взискателен, търси много повече решения за себе си, за мястото, където живее, докато... Това ли не излиза да гласува, защото е взискателен? Да, като че ли кандидатите за местна власт, пропаста между тях и българския избирател се задълбочава. Очакванията са след местните избори всички партии да се фокусират върху приемането на бюджета, а ако се стигне до управленски промени, те да са през пролета. Първи коментар на Възраждане след кметските избори. Лидера на партията определи резултатите след вота като незадоволителни заради ниската избирателна активност и според него купен и корпоративен вот. Костадин Костадинов съобщи, че в сряда партията му внася вот на недоверие и призова ГЕРБ да го подкрепи. Той коментира и твърденията на Бойко Борисов, че има нова коалиция между Възраждане и Продължаваме промяната Демократична България. Да, има такава коалиция. Истината е, че Възраждане управлява България. Зад колисно. Денков ми се учита всеки ден. По два пъти. Сутрин и вечер. На обяд на Пеевски. Защото все пак, нали, да спазва някакво поведение. Всички тези приказки, нали, които се казаха, всъщност издават лека паника от това, че са загубени позиции. Позиции, които няма как вече да бъдат върнати по никакъв начин. Защото не просто ГЕРБ загуби една трета от общински си кметове, те загубиха всъщност първият и третият по големина град в България. Делото срещу депутата Радостин Василев за опит за принуда тръгна по същество. С подробностите от заседанието включваме Саня Петкова. Здравей! Добър ден от Софийския градски съд. Заседанието по делото срещу Радостин Василев за принуда продължава, като днес в залата показания дават Христинка Иванова и Тошко Йорданов от Има такъв народ. До сега в залата разбрахме, че считаната за принуждавана Иванова каза, че след заплахите на Василев се чувства застрашена за живота си, а Радостин Василев отказа да говори. Делото срещу него беше образувано след скандала в 47-то народно събрание, когато и Василев беше депутат от Има такъв народ. След разцеплението на групата, той беше обвинен, че е принуждавал депутатката Христинка Иванова да напусне партията. По-късно Тошко Йорданов пусна запис, на който Василев убеждава Иванова да последва него и други отцепници, за да напуснат партията. А иначе през април месец бившия главен прокурор Иван Гешев пусна искане в Народното събрание за сваляне на имунитета на Василев, но той сам се отказа от него и на 5 юни беше привлечен като обвиняем. Очакваме по-късно в залата показания да даде и Тошко Йорданов. Благодаря ти, Саня Петкова от Съдебната палата. Израелската армия съобщи, че засилва натиска срещу Хамас все по-навътре в град Газа. През последните часове са били ликвидирани командири и бойци на движението, включително двама, които са отговорни за смъртоносните атаки срещу Израел. Цивилните жертви в обсъдения палестински анклав растат. Междувременно премиера Бенямин Нетаняху заяви, че е готов на малки тактически паузи, за да влезе хуманитарна помощ в Газа.
Израелската армия засилва натиска върху бойците на Хамас дълбоко в град Газа. Докато сухопътните части се готвят да влязат в директен сблъсък с врага, артилерията и бойната авиация продължават да засипват с огън цели на екстремистите. И през изминалата нощ са унищожени много бойци, оръжейни складове и инфраструктура на радикалното палестинско движение. В Газа нашите бойци напредват на терен, според оперативния план, като задълбочават натиска в самия град. През последните часове нашите войници убиха много терористи, докато се придвижват все по-дълбоко в град Газа. Сред загиналите терористи има и много от наземното командване на Хамас, включително двама, отговорни за атаките срещу Израел. Associated Press е заснела израелска артилерийска част в действие в Южен Израел, близо до границата с Газа. Израелски войници са открили и унищожили комплекси в северната част на Газа, използвани за изстрелване на ракети, включително един, разположен в Джамия. Освен това са открити и над 50 готови за изстрелване ракети в комплекс, използван за младежки дейности. Израелските войски разделиха северната и южната част на Газа, докато комуникациите в обсадената зона бяха временно прекъснати в понеделник, за трети път от началото на войната. Израелски медии очакват армията да влезе в самия град Газа до 24 часа. Управляваното от Хамас Министерство на здравеопазването твърди, че броят на жертвите сред палестинците вече надхвърля 10 000. Числото бележи мрачна следа във вероятно най-смъртоносната спирала на насилие между евреи и араби от създаването на държавата Израел преди 75 години. Италия и Албания подписаха важно споразумение за миграцията. Съгласно клаузите му, балканската държава ще приеме на своя територия два центъра за временно настаняване на нелегални мигранти, докато бъдат обработвани молбите им за убежище в Италия. Албания ще даде временен подслон на хиляди мигранти, които са пристигнали в Италия, докато властите в апенинската държава обработват молбите им за убежище. По този начин Тирана предлага известно облекчение на Рим при управлението на миграционните потоци. Споразумението бе подписано от премиерите на двете страни Джорджа Мелони и Еди Рама. Два центъра в Албания ще могат да приемат до 3000 души наведнъж. Децата и бременните жени са изключени от този план. Ако Италия откаже убежище на чужденците, Албания ще трябва да ги депортира. Поразумението дава възможност на Италия да използва временно някои райони на албанска територия, в които да създаде за своя сметка и под своя юрисдикция центрове за престой на нелегални мигранти. Тях първоначално ще могат да бъдат приети до 3000 души. Те ще останат там, докато бъдат обработени молбите им за убежище. Ако молбите за убежище бъдат обработвани бързо, двата центъра в Албания ще могат да поемат до 36 000 мигранти годишно. Споразумение от такъв вид може да облегчи хроничната претовареност на центровете за прием и първоначална обработка на молбите за убежище в Италия. През последните няколко години тя прие огромен брой мигранти, които стъпиха на нейните брегове след опасни пътувания през Средиземно море. Апенинската държава търси повече солидарност от своите европейски партньори, за да се справи с големия брой новопристигнали. Така се разделяме. Повече новини четете на Euronews.bg.